Чакай да го снимам. На сухо ли сте, бе? Уоу! Не му загасна. Загасна. Да. Кой снимаш ти, аз да снимам някой? Сега снимам Красимир. Що много идва насам? Оля. Оле как му минава. Той за какво се катери там, май? Там е високо. През бордюра ще мини, хайван. Там има тротуар такъв. Ето къде е дюра. Това много неправилно си е спрял колата. Ръцете ми се мръзнаха често.